Добра среща, скъпи приятели! Преди време ви показахме една от емблематичните салати на Русия, руската салата, като направихме и българския вариант с Виктор Бакуревич. Видеото много се хареса и много питате кога ще има пак, след като показахме и пелмени, кога ще има пак отново среща с него. Ето, че дойде и този момент, той е тук при нас. Защото в Бериозка вече започнаха да предлагат не само пакетирани храни, а и топли храни. И хората се интересуват как се правят тези вкусни ястия, които ги има на витрината. И топли, и студени, има салати. И чебуреки се оказа едно от най-обичаните, да го кажем, ястия или предястия. Добра среща! Чебуреки какво е? Основно ядене ли е? Ами, основно ядене. Съседнах, да кажем. Защото много е голям. Така. И да го изидеш, значи ти трябва и време, и апетит, който задължително да дойде, защото той е много вкусна. Много вкусна и сега ще заедно да го направим. Сол, олио и започваме. Добре, ами за тестото трябва, виждате, брашно, сол, така, тук се слага олио, да. нали така? После ще ви посочим и точната рецепта. Слагаме водата, правим кладенче така. И сега внимателно едно яйце. И замесваме. Значи чебуреки казваше закуска или обяд? Ами за закуска малка раничка, значи за такива. То не е най-лека храна, по-добре да вечеряш или обядваш с чебурека и задължително с горещ топъл чай. Зелен или черен. И как сега върви вашата работа? Добре ли сте? Магазините? Работата ни спира, значи просто имаме различни интересни идеи и сега в момента нали, правим сега чебурек, който е популярен в Русия доста отдавна, винаги го знаеха в Русия и готвиха и много е популярна блюда, обаче той блюдо не от там Казань или Тверь или не знам Нижний Новгород, това е блюдо от Средна Азията. И да ти кажа, че по принцип руската кухня винаги събира различни рецепти, нали сме големи, имаме доста граници и винаги събира различни рецепти от народности и държави, които са наоколо и чебурека от там. И сега в Бериозка ние се опитваме малко да разширяваме нашата кухня. Значи тя като фундамента остане основата, значи руска, украинска, беларуски ястия. Обаче се опитваме да предлагаме на нашите клиенти и различни неща от други народности, дори и не граничеше с Русия. Сега половин година почнахме да правим суши и много успешно ги продаваме на достъпна цена и се получава големи са и вкусни. Слагате ли щука? Щука? Шегичка, българска. Не, има добра идея. Защо не? По-руски, да. Защо не? Съвсем скоро появи се в магазините хавайска поке, която сега е много популярна в света изобщо. И така, затова се движим такава към международна кухня и всеки клиент, който обича и бива някъде, разхожда някъде като турист и опитва се някакви неща и да има възможност и при нас да ги купя, защото работим значи, с рецепти, работим с готвачи, които вземем съвети от нали знаеш сега, няма проблема с информация. Да. Всичко можеш да намериш, само да поискаш. Точно така. Така е. Включително рецепта за руска салата. Да. Така. Аз съм готов, трябва да почине, предполагам. Половин час трябва да почине, така е. Трябва да почине, видяхте. Тестото трябва да е така мекичко, да е влажно, да не е твърдо. Това е важно. Слагаме го да го почине и тук вече господин Бакуревич прилежно е подготвил вече готово тесто, което е разделено
на топчета, нали така? Да. Аз разбрах, че вече имаш и футболни интереси. Мога ли да се похвали или не? Ами да, значи Тайна ли е? създадахме... Не е тайна, Не е тайна, не е тайна. Създадахме отбор преди 3 години и значи вече стигнахме до втора лига, Б група. Сега сме след 11 мача на 10-то место. 10-то? 10-то, А да. те колко бяха там? 20? 20 отбора, да. Средата е много добре. Ами да, най-спокойна. По-неспокойна. Как се казваше отбора? Фратрия. Какво значи това? Фратрия означава на латин братство. Да, фрателю. Да, братство означава и аз, понеже от детството бях голям фен на Спартак Москва. Спартак Москва и от 5 години фен на този клуб. И най-голямата фенска фракция на Спартак Москва се казва Фратрия. И така, и за това направихме такъв футболен клуб и сега имаме интересни идеи пак. Окей, значи сега трябва да направим пълнежа, фарш на руски. Пълнежа трябва да бъде такъв сочен, течен, с много сок. Затова можеш да ползваш много лук, защото той дава сок. Да. Значи вода, сол и ние ползваме кисело мляко в нашата рецепта, за да бъде по-близък към български вкус. Тънко с голяма това. Нарочно, да. Браво! Значи ще го сложа в купата, където ще го месим. Да, Ти предполагам, ще ползваш свинско месо. Свинско месо, да. Свинско месо, защото то е по-мазно, по-сочно. Кисело мляко. Ако намериме мляко от як, ще стане супер. Те са много високо маслени. Нали има едно животно як там? Як, да. Дето има самолети. Така. И, значи... пипер май. Да, пипер, да. Това не забравяхме, задължително. Аз бях преди една седмица в Индия и взех там тяхния черен пипер, уникален. Направя просто... Окей. Ще опитаме да видим. И това е водичка, за да стане... Водичка, да. Така. Това е сигурно за 1 килограм. За 1 килограм горе-долу, да. Значи объркваме и слагаме свинската кайма, нали така? Да, така е. Ето така и започваме да я месиме. Да, така е. Плънката е готова. Значи сега трябва малко така мажем с водичка така края на тестото, за да я затворим по-лесно. Така. И така. Да, ще се залепи по-лесно, очевидно. Да. Браво. Така. Много добра хитринка. Да. Така направихме. И сега слагаме плънка. Да. Да, ако искаш. Да, колко да сложим? Е така в половината да запълним, нали? Само тук стави един край и една половинката така запълним. Така ще го направим. По много ли? Как? Не, колкото сложим да намажем. Да. Тупака. И суги. Да се научи да ги правя хубави на децата и на внука. Аз имам внук. Супер! Да. Супер! На колко години? Ще стане на 2. Аха. На дядо момчето. Идеално. Тък му почва да говори. Да. Не толкова много. Да. Добре. Ето така. И така с вилица. Браво. И баба ми ги правеше в Аржентина. Емпанада си им казват на тези. Да. Само, че са по-малки. Да. И тя така ги притискаше. Страшна закуска ще стане. Ма ти каза, че обяд. Обяд. По-добре обяд. С чай. Защото вечерям с вино обикновено. И пържим. Така. Браво. Да. Ето. Хубаво да го стегнем. Няма яйце, друго не се слага, така натурално. Така. Ами я да видим сега и мазнината дали е гореща. Най-вероятно 160-70 градуса. Браво, хубав инструмент. Много ми върши работа. Да. Преди да коля прасето, го виждам дали е болно. Преди време с пръста трябва да... С пръст, да. Да проверяваме сега. Те вече пуснаха и дистанционни такива. Без, може да стоиш на втори етаж и проверяваш. Хубаво работа. Добре. Така. Супер. Ние имаме още
подготвени чебуреки. Да. Обаче по едно от малък тигана. Обаче нашият е по-красив, аз мисля. Аз така виждам. Така ли? Да. Е домашно. Аз разбрах, че сте направили магазини извън България. Вярно ли е? Ами имаме магазини отдавна в Румъния и преди 2 години направихме и на Кипър магазини. Сега, аз вчера с нощи върнах се от Гърция и там имаме планове. Може би Сърбия. Те не са ли шовинисти, имам предвид да си харесват само тяхната кухня? Кой? Гърция ли? Да. Гърция. Още не ги разбрах добре. Ще видим, ще научим. Да. Навсякъде шовинисти са. Значи пържим докато се зачервят и обръщаме така. Така е. Ето. Така ли трябва да изглежда петнисто? Супер петнисто, като леопард. Браво. И така продължаваме с пърженето. Сега ще опитаме да ви покажем как изглежда една изпържена чебурека. Може ли да се любими на чебурашка? Има такава версия. Не знам кой кого иде. Ти каза, че не се яде с нож, вилица с ръце. С ръце. Аз само ще го срежа да го видим. Добре, и ще си разделим. Добре, ще нарушим традиция. Ето, чебурека. виж колко сочна месо. Сочно е. Сочно месо. Потеч, да. Да се опитваме ли? Ами ще опитваме. Да. Иначе няма ни повярва, Аз нямам че готвим. търпение. И аз. Толкова ароматно. Ето, виж. Потече, да. Тече. Ето тук е така. Да, така. Страшна работа. Страшна е. О, аз не мисля, че това е вредно. Със сигурност. Вредна храна няма. Има вредни мисли. Абсолютно. Понякога. Да, Нали така? 100%, да. Как да може да бъде вредно от такова нещо? Не може. Ето така, много лесна, много бърза, много вкусна и не скъпа. По оригиналната рецепта. Оригинална рецепта. Не е вредна, със сигурност. Опитвайте да се готвите, значи ако не стане, заповядайте в Бирюзка. Така е най-лесно. Винаги съм там да помогна. Благодаря ти. Така. Да заповядаш още в нашата кухня да ни старая, покажеш и друго ядене руско. Да, може ли? Разбира се, да. Че обичаме твоите специалитети, Да. обичаме и руската кухня, която вече разбрахме, че всъщност е смесица от много други кухни и влияния и това я прави, може би, наистина много интересна и вкусна. Ами всичко хубаво, благодаря ти за внимание, за творчество. Извинявай. Няма проблем. Имаме единакъв ръце Да. сега.